играем Майнкрафт. Аз ще ви покажа тук как да си направите. Друго, освен ще ми тъпя скин, разбира се. Сега се избираме което и отнекам да ба... Не, то си. Добре, хора, сега тук ще ви покажа как да си направите. Просто бъде този. Супер сме. Така, хора, сега ще ви покажа как да си направите. Отгоре надолу така ще на дърво. Така, сега цепите тук и тук ще направите собствена къща. Тук ще направите, това не е собствена къща. Тук можете, къде беше? Ето нещо, къде беше това? Майка ти, къде беше това е? Май не го открия, май не го открия дървото пак. Ето, аз сега аз сега направя тук. Тук не трябва да направя доста повече, така че ако искате, може да си го направите както ви си знаете, но тук ще направите каквото си искате на къщата. Моята ще е малко по-така дългичка. Ето като и това малкото букуче. Така, в принцип не става къща на дърво. Нищо. Сега тук ще правим, както ще знаем, вече ще правим дърво. Да справя горе малко, като не горе не мога. Сега ще сложим тук и тук ще правим каквото си искате. Освен нещо друго, правите това. След това правите ето това. Сега какво направя сега? Май не направя. Въшки. Сега тук те. Майка ти дърво. Най-тъпто дърво избрах. Близо съм до морето, но тук ще сляза. Майка му дай бахо да не съм да ставам. Защото тук ще ям хуя. Добре, сега тук хора ще направите така. Така също става. И сега тук ще... ще направите покрива също моето такова, след като е тренда, поне да ви се вижда, да нямате да торчи. Тук сега може всичко да направите, утре готов си. И тук съм да проверя да не може да сложи. Майка му дай. Тук може да сложи такова. Окей, тук сме готови. Тоест да, от една сега ще направим джама. Така, това е джама. Тук сега ще ставаме. Е това. Всъщност това няма да трябва повече. Ще отвърваме тук. И тук. Сега всичко трябва да цепим. Окей. Значи, да си направи къде. Добре, тук ще може да направите. Какво си искате? Супер.
Не трябва такива стъкла, супер. Техните са супер, ако не виж на тези бани стъкла. Сега така ще слагаме това и това. Да. Ето, това е джама, ако нещо слабно или такова спъгне или там, ако ще да правя. Ще направите каквото си искате, можете да направите каквото си искате, наистина можете да направите каквото си искате, супер бате пакети. Майка ми дай ба. Готови сме. Е така много ми трудно ще се кача само. Я да видя. Тази мотива. Да забравя чуйте ставаше. Майка му да има. Супер сме, тук е сега и се качваме се там вече. Сещате се правите там, което искате да правите. И това е, моля ви се, дигнете на коментарче на горето. Правя клип, тикса. Едно приложение си стига в клип. Тикса. Сега така ще правим. Това е сметка. Там би го ще прием. Окей, всичко е наред. Тук сме готови. Сега спирам да говоря за малко. Там две легла за чутко. Подумай, да ви кажа към хора, тук сега лягам да спим. Само чакайте малко да ме видим. Да, ще стане. Така. Тук нагоре бих... Да. Разбира се. О, да, точно да има. Защото има и това, да има. Така че лягам. И събудям се и сме готови. Чакайте, пак да справя, но съм просто. Така и че... Това ще го взема толкова надолу. Аре, чао. Аз ако налягам да спим вече, като се събудя, това ще бъде края на този епизод. Добре, това е края на този епизод. Благодаря за всичко, много благодаря.
И ако ви хареса, дигнете едно палче нагоре и всичко е на вход. Това, както всички знаят, аз съм Стилян Станков, така ще ви покажем този епизод. И на този епизод, значи, както знаете, това е първи епизод, означава, че ще направя първия. Ще малко ще направя така. И добре хора. Тук не се получим. Чао.